Добър вечер, любов. С теб сме отново, както бяхме преди. Както сме сега и както ще бъдем завинаги. Помниш ли с теб как целувахме звездите? Как ги люлеехме в прегръдките си? Помниш ли? Та те са наши деца. И как играехме с кометите? Как пеехме с мъглявините? Как танцувахме с галактиките? Но с теб решихме да дойдем в други светове. Решихме да дадем любовта си на по-малки, но много истински същества и същности. Дойдохме тук като пионери, мисионери и любящи творци. Да дадем своята изначална светлина и любов. Тук сме много, много отдавна. С теб и с други. Любящи, искрящи, отдадени. И така ще бъде, докато той великия не отреди друго. Добър вечер, любов. Никога не забравяй кои сме ние. Посветени в любовта и светлината. Истинските творци на този прекрасен свят.